И ще ви кажа защо всъщност, колеги, няма преговори. Преговори няма, защото ще ни отнеме само 2 минути, за да разбереме, че политическото ръководство на Министерството на вътрешните работи няма аргумент да не ни увеличи заплатите. За сега ние не отстъпваме от исканията си, така че не мисля, че трябва да има компромис от наша страна. Компромисът трябва да от Министерството, защото доста правихме компромиси. Вече повече от 5 години не са ни коригирани заплатите. Минималната заплата расте, средната работна заплата расте за всяка година. Нашата заплата не расте и нашата професия става нежелана от младите. Специално за Перник в момента 3 места пуснаха. Имаме доста недокомплектна хора. Много малко хора са останали. Много малко сме на терен, които останахме. Районни се не че се затварят. Вече няма хора да попълват патрулите. Насякъде, то е в цяла България това нещо. То това е искане, но хората доста пари дадоха за униформи, така че това са пари, които са един вид нашите. Те трябва всяка година се дават. Ако погледнете, полицаите нито един не е облечен еднакво. Къде да погледнете, всички са различно облечени. Аз лично не съм получавал униформен облек от 2013 година. Имам за 4 години имам да взимам дрехи. И всички колеги около мене са поне 2-3 до 4 години. Всеки се справя както може. Едни си шият панталони, други с пенсионирани колеги взимат техни униформи, защото все пак носим униформи от образец, ако не се лъжа. От 2005-2006 година не сме сменяли униформеното облекло. Нови образец, които го дадоха последната година, то не прилича на униформа. Това е повече работно облекло, прилича отколкото униформа, но така са решили такива дрехи да ни дават все пак. Един вид да замажат проблема. Това миналата година го дадоха, лятото, ако не се лъжи. За да бъде спасена тази професия, защото спасител е професия. Нашите искания до толкова, доколкото са обявени на време и предварително, включваха увеличение на заплатите от 1 юли 2017, така че независимо от това кога ще бъдат приети исканията ни, ние ще продължим да настояваме за това наше искане за увеличение от 1 юли 2017. Това твърдение на министъра е негово. Имаме основания да мислим, че не е точно или че е подведен. Възможности чисто технологично съществуват най-малкото 2. Вие сте свидетели как бяха отпуснати 30 милиона за компенсация на дрехите. Абсолютно същия е вариантът за отпускане на парите за това увеличение. Освен това имаме съвсем основателни предположения, че в Министерството на вътрешните работи има сериозен резерв, натрупан още при предишното правителство, който не е консумиран от служебния кабинет. И в този смисъл средства има за около 40 милиона. Къде е този резерв? Ами на това трябва да дадат отговор дирекция планиране управление на бюджета и Министерството. Но не сте склонни на отстъпки? Не. Специално по тази точка не. 8 години правим отстъпки, 8 години сме толерантни, 17 национални протеста, 10 и повече регионални. Дали сме достатъчно индикации, били сме достатъчно търпеливи и ако за господин Радев ситуацията е нова, за нас тя е с 9 годишна история. Минимум 15% увеличение, което, за да прозвучи разбираемо за вашите зрители, около 100 лева за човек на терен. Не сме правили точни разценки, но във всеки случай 40 милиона ще бъдат напълно достатъчно.